Здравейте! Днес искам да ви покажа още едно ново попълнение в гамата на нашите разтегателни маси. Това е маса Грета. Както виждате, тя е с много нестандартен дизайн и цветове, които смятаме, че са така по-нови за пазара. Мога да ви покажа колко лесно се отваря. В неразтегнато състояние е 1,20 м на 1,20 м с разтежение от 50 см, което е в средата. Плътът е изработен от изключително здрав материал. Това е синтерован камък. Основата е метална, формована е, вътре е куха, за да не става прекалено тежка. Заповядайте в нашия магазин в град София на улица Стефан Тошев 1-9.